Здравейте отново с темите, които ви вълнуват, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Много интересен въпрос е изпратил Георги Ганин, който пита, ако ви имахте властта в Формула 1, какви промени бихте направили? Много любопитна е тази тема, защото всеки в крайна сметка има някаква гледна точка към това как да се промени Формула 1, за да стане по-интересна. И до някъде аз си мисля, че промените, които се правят в обозримо бъдеще, които се подготвят в обозримо бъдеще, биха съвпаднали с това, което аз смятам, че отдавна трябваше да се случи във Формула 1. Те са в няколко посоки. Значи, на първо място, категорично, трябва да се увеличи възможността за по-лесно изпреварване и в много по-голяма степен да зависи успеха от уменията на пилота. Тоест, автомобилите по един или по друг начин трябва да се върнат към някои базови характеристики, които преди позволяваха да стават по-лесно изпреварване дори в епохата преди DRS-а. Просто DRS-а беше въведен, помните, след това прословото състезание 2010 година в Абу Даби, когато Алонсо не успя да изпревари Виталий Петров, нали, в това състезание за титлата. И DRS-а до някъде подпомага изпреварванията, но то е една, както каза самия Рос Браун, доста изкуствена система. Така че по-скоро това, което се прави, което изглежда, че ще бъде направено, именно да се позволява по-лесно, по-малко да е турбулентното влияние на автомобила, който се намира отзад, е стъпка в правилна посока, която смятам, че трябваше отдавна да се направи. Мисля си също така, че изравняването на финансовите ресурси също е стъпка в правилна посока, защото няма как отбор с 150 милиона да се състезава такъв с 300 милиона, ако искаме да има някакво изравняване на силите. Във Формула 1 винаги има бедни и богати, в крайна сметка още от 50-те години едно е заводски отбор на Алфа Ромео и на Мерцедес, друго е гаражни отбор на Ванола, нали? Примерно нещата са коренно различни. Така че мисля си, че това също е някаква мярка в правилна посока. Със сигурност не бих направил нещо от типа на, нали, има и такива идеи да се използват едни и същи шасита, да се използват едни и същи задвижващи системи, защото пък това противоречи на ДНК-то на Формула 1. Формула 1 състезание не само между пилоти, така както, примерно, има състезания в Штатите с автомобили, които са с много близки характеристики, или Формула 2, или Формула 3. Формула 1 винаги е била състезание между технологии, между компании. Да, всичко това е свързано с пилота и е много трудно да се намери оптималния баланс, пак се връщам на тази тема, между това колко зависи от автомобила и колко зависи от пилота. И темата с онова, което Ръсъл направи в Бахрейн, беше в пряка връзка пак с тази дълга и безкрайна полемика, но си мисля, че просто Рос Браун и хората около него, като Пат Саймънс, например, са абсолютно наясно с всичко онова, за което говорим, и че мисля, че движат нещата в правилна посока. Поне надявам се да е така, и смятам, че нещата, които се изменят, са действително добри. Сега, що се отнася вече до по-далечни перспективи за движещите системи, за двигателите, за това, че ще бъде използвано наистина все повече и биогориво, и то в най-обозримо бъдеще, а след това синтетично гориво, което все още се търси като формула, като какво ще представлява, откъде ще идва и така нататък. Това е дълъг и интересен спор. Ще си използва ли в някакъв момент водорода? Как обаче ще бъде изличен водорода, когато ще говорим за екологичност? Откъде? И това са наистина доста интересни теми, но пак затварям така отговора на въпроса.
мисля си, че това, което се случва в момента в спорта като промени, е доста позитивно и до голяма степен съвпада с това, което аз мислех, че трябва да се направи през последните години. Проблема и с бавното променяне на формулата беше свързано и с подписаните договори. В крайна сметка всичко беше формирано така преди 10 години от договорите Конкорд, последните, които те бяха повечето двустранни между Бърни и участниците в формулата, и тяхната промяна съвсем не е лесна. Ако щете, дори и местата на състезанията, и телевизионните права, всичко беше фиксирано реално в много голяма степен до края на този сезон, на следващите 2-3 сезона, всъщност някои от договорите, и след това вече всичко ще стъпи на една съвсем нова основа. И пожелавам и успех, в крайна сметка, и на Доменикали, и на Ралс Браун, на хората, които управляват формулата, да я направят още по-атрактивна, защото според мен, моето лично мнение, разбира се, е такова. Сезоните са си интересни, има си един куп неща, които се случват в тях. Да, доминират се от един пилот, от един автомобил, но не за пръв път се случва Формула 1 да живее в подобни условия. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.